Кажете най-ще страшна Беатрица, която Айде! се гони като мишка и за рама. Убий го! Не бягай, животно! Намери си изпит право. Все пак робот има топки, нали? Охо, даже вече се чути. Днеска нашия гледатор някак сме. Убий го! Чупли му главата! Отвинти му кофата. Разцепи му тиквата! Убий го! Охо! Не бягай! Довърши го! Не се ли умори, бе? Много бяга това роб. Това е изкарал. Ма и много безстрашен. Да. Така смело момче. Убий го! Но Браво! съдбата го настигна. Убий го! Убий го! Тук ме оснява. Робът на Браво! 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 Браво за българската Беатрица. Браво! Браво! Някой ще го излага.